Здравейте, българи и англичани. Let me see. Yes. Искам да покажа на всички как работи Honda. След основен ремонт на сегменти, нови сегменти, стандартни, 83-та година, с японски гарнитури, made in Japan. Така, нека всички да видят. Бата Лекси също да гледа внимателно. Така, made in Japan, тук пише. Не знам твоя Сузуки Бъргман дали е с оригинални части. Малко се съмнявам. Така. Какво пише тук? 1983 година. Хубаво да се види. Така. Така. Оригинални японски сегменти. И гарнитурки. Така. Преминаваме към следващата част. Оператор. Лекичко така. Преминаваме към следващата част. След като сме направили основен ремонт и сме сложили нови сегменти, така, предстои да запалим моторчето. Нека всички да видят как пали Honda. И да не ме занимават с глупости. Honda, както и Toyota, пали на четвърт. Ключа се показва. Изчаква се лампичката да загасне. Оператора. Камхи. Така. Here. Ключа се показва. Светва лампата за маслото. По инструкции и по книжка, лампата трябва да загасне след 4 секунди. Нека пак да отброим. Come and make a picture of the oil here. Right. 1, 2, 3, 4. Лампата е изгасна. Натискаме спирачката и правим така. Това е Honda. Запомнете хубаво този мотор. Така пали Honda. Отново правя демонстрация. Така пали Honda. Отново правя демонстрация. При правилна центровка на карбуратора, при правилна регулировка на вакуумите и така нататък, и маслената помпа, Honda пали така. Това е Honda. Всичко работи. Това е една малка пчеличка. Така. Какво да кажем? Друго няма какво да се каже. Купете си Honda. Друго няма какво да се каже, освен да си купите и да карате Honda, защото това е най-доброто. Така. I think we are ready to stop the movie, innit?